Във вчерашния ден, Ани, все пак станахме свидетели на прибирането на българските моряци. Те се прибраха в България, само да подчертаем, от Сочи, изконен руски град, в който бяха настанени преди да се приберат тук в страната, в София, в Варна по-точно. Само че първо да отбележим факта, че все пак това беше възможно, защото Русия позволи самолетът на първо място поне да влезе във въздушното пространство, тъй като знаете, България беше една от първите страни, които затвори въздушното си пространство за руски самолети, граждански и всякакви, в резултат на което Русия приложи реципрочни мерки. Вчера в някой от манипулативните, щях да кажа, медиите, но всъщност в някой от манипулаторите, мисля, че даже беше един с монополен ефир, дали не беше BTV, чух коментар, че все пак хуманитарните полети са били разрешени. Хуманитарните полети са разрешени, защото така е преценила в случая Руската федерация. Отново трябва да благодарим и да, като български народ и като българи. Разбира се, на първо място обаче това трябваше да направи българското правителство и българската власт. Само че видяхме всичко останало, уважаеми зрители. Усихвам се не защото, не по друга причина, защото иначе трябва да бъдем доста тъжни и сериозни, ако мислим за това, което направиха българските власти. Най-общо казано, ако трябва да припомним на хората, което ние ще направим хронологично, вчера, в крайна сметка, както казваш, Чикри, се прибраха българските моряци. Те се прибраха с правителствения самолет, само че това беше първото участие на държавата пряко в тяхното прибиране, извозване, изобщо тяхното състояние, грижата за тях по време на целият този кошмар, може да се каже, който са преживели, тъй като те доста време си поседяха на това пристанище. Сега предлагам обаче да припомним на зрителите това, което показахме именно от първо лице, позицията на Кирил Петков, който обясняваше каква е ситуацията на този кораб. Да, за кораба е много важно да знаете, защото това е много важна тема. В момента има 260 метра между кораба и оградата. Тези 260 метра, за съжаление, са още като алеята на смъртта. Какво означава това? Че има престрел. Още тази сутрин влязоха руски танкове в пристанището. Един от тези танкове беше взривен. За съжаление, в линията на тези 260 метра има и скривалище, в които украински войници се крият и от време на време излизат и се бият. За съжаление, това предпоставя, че никой не може да прекоси тези 260 метра. Сега, вчерашния, в понеделник в 9 часа, имахме прозорец, в който имаше възможност много бързо потенциално да изведем нашите моряци. Ние сме в пълна готовност от другата страна на оградата. В смисъл, имаме готов екип, който чака. Но самия капитан ни помоли да не правиме тази стъпка, защото какво ще стане, ако случайно някой от войниците, които се бият от двете страни, тръгне да стреля без да знае. Няма в момента командир, който реално да заповядва или да дава нареждания на тези войски. Така че ние следиме ежечасно ситуацията и аз съм запознат метър по метър какво трябва да се направи и искам да уверя българските граждани, че българското правителство е сложило живота на тези хора в най-висок приоритет и ще направим абсолютно всичко, за да бъдат изведени в безопасност. Роднините твърдят, че украинската армия ги държи като жив щит. Това вярно ли е? И малко след това обаче, както помните, ние ги показахме тук и в телевизия Алфа, излязоха роднините на хората от кораба, които заявиха, че на този екипаж просто ме е омръзнало да чака някой да го евакуира. Слязал е сам, събрал си я багажа, слязал е и оттам в близост имало момчета от Донецката народна република, които ги спасили. Кое се губи сега според теб, Крис, от тази история? Например, първо, иска да се върна на разказа на Кирил Петков. Само ако може да отбележим, че той казва, че от другата... Първо, две важни неща. Първо, той казва, че те имат желание веднага да евакуират екипажа, обаче капитана казал да не го правят. Сега да изчакат, още да изчакат, защото не е му добър момент, защото може някой да стреля там между двете страни, да стане проблем. И другото важно, Кирил Петков казва, че има наш екип, каквото и да означава това, какъв е този екип, не знам, който ги чака от другата страна на оградата. Тогава въпросът, който задаваме, къде беше този екип, когато те в крайна сметка решиха сами да се евакуират. Има единствено благодарност от посолството на Русия в България.
този казус. Ето веднага зачитам. В страницата има Facebook официалната, може да го видите и сами. Споделяме радостта заедно с роднините и близките хора на 14 члена на екипажа на българския кораб Церъвна във връзка с благополучното им завръщане в родината. Същевременно бихме искали да изразим искрена признателност на сътрудниците на Народна милиция на Донецка Народна република и военните на въоръжените сили на Руската федерация за успешно проведената спасителна операция. Спасителна операция, повтарям, по евакуиране на българските моряци.